Великденски турнир по футбол на малки врати се проведе в Бяла. Участваха 11 отбора, разпределени в три групи. Срещите бяха с продължителност 30 минути. До полуфиналите достигнаха 4 тима. След доста оспорван матч за третото място надделяха баварците, които биха с 2 на 1 етър от село Ботров. Очаквано на финала се класираха общината и опълченците. След равностойно първо полувреме с много единоборства, съставите се оттеглиха при резултат 2 на 1 за отбора на общината. През вторите 15 минути бяха вкарани нови 4 гола, но всички във вратата на опълченците, които въпреки поражението показаха мъжка борба на игрището. Бяха раздадени по 4 отборни и индивидуални награди, като за най-добър вратар и голмайстор беше отличен Мартин Миланов от отбора на общината. Оказва се, че голмайстор на турнира е вратаря на отбора Повите. Отново Мартин Миланов с 8 или 9 гола. Някой, ако има повече голови от другите, ако сме се объркали, да каже нарочно Мартин взима всички награди. Тъй, вратар и голмайстор Мартин Миланов. Кмета на Бяла Димитър Славов даде добра оценка на турнира. Мислим да го надграждаме, както и тази година за пръв път успяхме да възстановим осветлението. Повече от 30 години осветлението беше амортизирано, не светеше, нищо не беше останало от него. И ако бяхме закъснели, особено първия ден, имахме готовност да продължим на осветление. Не се наложи, но ремонтирахме оградите, както видяхте и част от скамейките. Площадката е в съвсем нов вид. А до година вече, вярвам, ще е още по-добре. По проект бяха осигурени купите за победителите, а от общината дадоха парични награди от 100 до 300 лева.